Чакай, давай. Чакай, аре нищо не мята. Няма нищо да ти кажа, бе. Аре, ви кой си кажете? Гледай сега коста. Аре, запалвай мята. Аре, Борко. Абе, няма се кара, бе. Абе, ти го запали! Борко. Няма да паля фача. Тя си взем да греби прага, бе. Аре, Борко, айде да палвай го, е. Я съм тук, я ще кажа, съм бил. Аре, кой ще каже, те са туристи, бе, момник. Аре, Борко, виж ли, бе. Кой ще запали? Хубаво запалеш, а метна аз. Аре, бе, ай мятай, бе, сен, ще кажа съм аз, ай. Айде, виж са, няма никой. Мълче! Махни се. Много лошо. Мълник такъв става пратка иска би. Тя е такова, не? Сериозно, да. Няма мята чощена. Ай хумя. Но си тъп, бе. Бързо. Ама този път майко всичко направя в... Блека е, парно си. Я? Ти е спасилно ли? Не, делай нещо такова. Дай ми запалка се. Аре бе, Борко, нищо няма ти кажа хората. Нищо няма да караш, нали? Ми тия там дете няма сняг по средата. По средата? Мята! Сега пак ще спре. Няма. А няма ли? Майко!